И какво става, хора, аз съм Харпъмп и тук мен е Максим и Пъцва Мастер и ще играем в PvP България. Кажете хай, бе. Йоп. Ай, метайте се. Ай, чакай, бе. Ай, аз пия. Аз ям. Чак. Аз пия във въздуха. Давайте, метайте се. Ето, ай, пътига. Ай, метайте. Скачаме. И аз Лайнадо би, Лайнадо. Не знам какъв е, ама то много точи, бе. Що ти мафака? Хелнете ма бързо. Не, иначе го ринка, брат. Така бързо. Че умирам. Това е, то се измъква, той има нещо силно. Там сега се измъква. Аз съм силно вече. Той е хакер. Не мъкиваме. Той не ги няма. Дупка за клипа. Ето, взимай първам ви. Някой моля да правиш дървото. Аз. Аз не. Чай, искам да го правиш. Аз правя дървото. 2 години ще е. Говорка съм, аз съм. Ооо. Може някой да ми даде голдинка, защото няма много. Аз. Виж го къде и то сме! Виж го. Двама са, брате. Хасамо, ай Хасамо. Тия винаги влизат с по тройки, по четвърки. Така че трябва да внимаваме много. Опа, сори. Има някакъв отзаде. Къмъджа. Чакай, че. И то килнати Защо така? Хасамо и Некъв. Некъвката ми бе на пол. Мали, ти път да влезна, брат, с джитър клика, ще го убия всички си там. Чакай, аз ще ги бия. Имате ли лък? Като си е пети ги. Ще няма изстрели тук, бе. О, то! Да влизам. Чакай, не влизай. Чакайте! 3, 2, 1. Ау, ще умра, бе. То няма смисъл да избием. То няма да излезе в капана. Ау. Кои еднички сме и то не иска да излезе, човек. Така че смъкаме. Те пак Той не там. може да... Влизам, брате. Убиха го. Какъв е то, бе? Кой заби го? То си как? Фейк джака е, хора, за клипа, ето виждате. Хак, не стига, умрях, бе, майка му. Сега това ще гледам на краса. Това не стига на... Ай, да, вървим да напротив единичка. Айде да влизаме с първо единичка. Ай, про тройки. Охова е, Ай, про тройки. Там трябва да вземем код. Брат, аз нямам портройка, така че. Айде, бърва, Напиши хина, кажи, че хина YouTube в шата е. Кой? Айде, джампна по тройки изпивам. Ай, про двойки. Влизам ли с лек? Не. Не, про трички. Взимайте про трички, бе. В това къде има портва, бе, брат? Само ме чакай. Хоме, да видим къде това ще ме портни. Оф, майко. И вече спам. И хора, аз се върна, когато съм готов за PvP. И варнахме се хора, сега скачаме пак дупката. Айде, метайте се, не са бити тук, бе! Скачайте! Чакай да пия, бе. Може, бързо. Идвам. О, те са направо, бързо скачайте, бързо. Глей са. Опа, ха-ха! Панах ли ми, бе? Кой дропна? Никой. Има това дропна лажа. Майко, чай, че сега чекам ми. О, виж го къде е мишката, бе. Пак е там, Виж къде са крият, бе. Не влизайте, бе! Ала тебе. Бъдете ще ги без люк, бе. Как да влезем? Опа, някакво една да влезе. Може да ме килне. Защото не съм ял голденка. То си как внимавай. Не би мене, то са еденката. Къси са, бе? И колко си дръжчи уния да не скоча да изимбат. Защото ще ни бъд мамата. Някой скочи! Някой скочи, бе! Хилте, бе! Ари, бе! Къпчим си, бе! Умрях, бе! И аз! Ай, про тройките и про единици не стават. И хора се върнем, когато пак дойде някой за PvP и чао. И хора, тук сме и да скачаме, айде. Чакай да пия. Мятайте се.
Една стренка и такова се зве. Кама глична. Ай, 3, 2, 1, скача, В дупката. Малко Право дупката, нали? Да. Сега ще няма никой, бате, само ги топих. Ай, тук има един. Аз ще гледам там отстрани да гледа има някой. Този Зик се убил някой, сега ще го убил. Айде е дроп. Айде, дропна го. Дай малко голден кил. Дай уби Максимчо. Не, бе, Ай, сега трябва да пия до голден. преди тук да ги изяда ги. Скочи. Вижу къде е такова, нямичко. Аз пише дупка за клипа. Ето го. Касамо, айде. Кансол. Много гледам, че не сме отиде с чехлан тримата. И ще си направим на наш клан. Някакъв скоч. Фиопни, бе. Дайте, бе. Пусни го в капана. Чай, сега ще напиша тук. Сега ще се телепорт нагоре и ще го среща. Хитнанко. Аз го килнах. Майко, скочка, правят ме не тука. Бързо. Бързо скачайте да хей. Някакъв скочвате. Айде, стана мелето. Капитанчо, бе. Майка му, той много би, бе. Той е Pro 4. Аз съм бях. Скоча сега. Не, няма да умра. Сега си измъквам. Влизам кит старт или кит леген. Кит старт, аз съм кит старт. А какво може да помогна? О, виждам брони, брат. О, GG. Много се забавих, бе. Какъв е път това, бе? Аз съм без бран. Не. Пак. Да гудфела. Няма да вземете нищо. Аха. И хора, това беше от нас. И абонирайте, харесвайте. И до скоро.